jesteś stoiska. Dlatego mapa jest wojska. Dlatego mapa jest wojska. Ty na pewno mogę zajebać. Będę nie zbyt za rad. Na pewno jest jak się zło. To mi to mówię za rad. To mi to mówię za rad. Guck mal, Mine. Ja hab's im Rufen getroffen. Кофти свети слънцето също мило. Но къде да ходим? Добре. Искаш да хапнем джинър? Джинър 4. Сега ще видиш. Искам някъде за една минута да застана да снимам хората, като минават. Някой приход по центъра да се хора. Да знам. Кой е там? Кой не е нататък? Лева? Само за две минути да не сте разпрепои и че ме аз ще закарам на динерите. Пейките се е там малко по-нататък. Някъде виждаш ли свободна пейка? Свободна пейка някъде тук. Хайде да пикам, да карам, че много ми пече не мога да видя. We're going to
Ну, я нас уже
Carmen, né?